се близо до Белоградчик. Белоградчишкото кале се вижда от тук. Най-далечните скали в далечината, където предполагам, че сте ходили, ако не е после ще отидете. Белоградчишките скали са една група скали дълго около 15 км, която започва от някъде селото Палковец и завършва на запад. Там също се виждат зад къщата. Там е последната група скали, нарича се Збеговете. Може би това е най-красивата група от скалите, но най-достъпната е тази, която е около Белоградчик. Вправо е Стара планина. Стара планина е границата с Сърбия. Всъщност границата е там на Било. Някъде на около 15 км от тук. Избрах това място, защото така е изключително красиво. Аз лично нямам нищо общо с този край. Но от 5 години вече живея тук постоянно. И тук експериментираме няколко посоки. Основната ми цел е да се опитаме, доколкото е възможно, да затворим жизнения цикъл един такъв непосредствен контакт с природата. По жизнен цикъл разбирам 5 основни неща. Първото е жилището, послона. Това е един мой експеримент. Аз съм архитект, както може би знаете. Тази къща е направена изцяло от естествени материали. Камък. Земя, която ние сме изкопали от тук и от нея сме направили тухлите, от която е изградена цялата къща, дърво и покрива е зелен, затревен. Второто нещо е енергията. Имаме една хибридна система, която включва слънчеви панели и фотоволтаични панели и един вятърен генератор, който в момента е повреден, за съжаление. Не го виждате, как няма да го видите как се върти от този вятър. С тази система задоволяваме някъде около 80% от потребностите ни от електричество. Третото е собствени водоизточници. Имаме един кладенец, сега довършим мотори. Съвсем наблизо там, където са дърветата, покрай които сте минали, има една прекрасна чешма, която е голяма богатство, изворна вода, която също ползваме. Система събираме и дъждовната вода от покрива на кладенеца, както и качваме вода с помпа от чешмата до тук. И по този начин задоволяваме нуждите и от вода за поливане на градината. Следващото е производство на храна. Имаме малка зеленчукова градина, в която се произвеждаме необходимите зеленчуци. Имаме и овощни дървета, които ни дават плодове. Съседство малко около 500 метра от тук обработваме и земя. В която допълнително било зърно, лимец. Сега Даниела, моята спътничка в живота, експериментира и засади билки и някои други неща също произвеждаме. Така че имаме и малко зърно. Разбира се, ние не сме максималисти, да търсим на 100% ефект.
Там имаме кокошки, няколко. Те са... Всъщност самия курник е подвижен, ние го наричаме кокоши трактор. Защото той се движи и виждате тези кръгове тук зад вас. Това са лехи. Кокошките бяха тук, след това бяха на другия кръг. Те почистват, наторяват и после там ние засаждаме зеленчици и така и местим. Имаме кошери с чили. Общо взето до там сме с затваряне на хранителния цикъл. И последното, което то е невидимо, но също е важно при този начин, защото това е някаква заетост, която е. Аз също съм, защото с моята професия като архитект мога да работя дистанционно. Се налага срещи с клиенти и да ходят в София, както сега в Шумен, в Търново или на други места. Иначе основно успявам от